И сега продължавам да си говоря с приятеля. Нали? Точно. Може за всичко, да, личен да, живот. Общо взето и не криеш. Не. Щом каза, че си навършил 70 години. И малко повече даже не го крие. Да. Е сега, моля ти се. Малко повече. Но ако в момента трябва да говорим за последните години, даже за последните месеци, най-много участие и най-много изяви имаш с твоята последна група. Пете сезона. Пете сезона, да са живи и здрави. Да, интересно е, че с тези мълчугани. Колко години сте вече заедно? Вече 10 години сме заедно. Тази година е есента. Ние ще честваме с концерт в Бургас 10 годишна на 5 сезона. А колко годишни бяха, когато се създаде група? Те бяха ученици. 17-18 годишни бяха при мен. Сега са 10 години повече всички. Но излязаха много послушни деца. И без да са звезди, работят много професионално, много точно, с необходимото уважение и към мен, и към нашия занаят, към особен занаят. Така че аз съм много доволен с тях. Правя по 40-50 участия годишно, което никой не е малко. Аз да попитам, ако на мен ме съберат приятели, има много такива за празници. Отиваме на бедом. И ти също. Аз също, аз водя шоуто Роси. Аз съм шоу. Знам ли сега, на толкова години стана и още не си се зазвездил, както се казва на жаргон? Какво ми не е дошъл? Още правя го с огромно удоволствие, свиря, пея, участвам в шоуто и се разтоварвам по един невероятен начин. Моята работа е и моето хобби. Да. А колко песни си написал за тях? Аз за тях? Да. 30, 40, 50. Не специално за тях, да, освен да, те, да, нали, да, могат да. И други твои по-стари. Аз съм направил не само мои песни, аз съм направил транскрипция или аранжименти на чужди песни. Пеем много често песните на Абба с голям успех. Пеем световни хитове. Въобще занимаваме публиката с тонични песни, ако така... Мога да се позволя тази нескромност. Прощавай, ме, аз съм артист човек и тези интриги в нашите среди винаги са ме вълнували. Не в смисъл като интерес, да боли ме. Исках да попитам, в твоята практика колко формации? Олеле, много. Много? Много. А коя формация Тоника... най-дълго се задържа? Тоника Севе. Тоника Севе колко години Тоника Севе, беше? 7 години. Не, може би фамилия Тоника най-дълго. Фамилия Тоника най-дълго. Колко беше? Като... Една 10 години. Аха, е на път сте да счупите рекорда с 5-те сезона, това имам предвид. Ами с 5-те сезона сигурно, да, дай Боже. Дай Боже, от все сърце го пожелавам. Много е тъжна разделата с хора, с които си работил, с които си делил всичко, но в един момент се получава, защото това са различни характери, не гледате в една посока всеки път, понякога има разминавания, различни интереси. Егото във всеки един човек е различно, кога в повече, кога в по-малко. И се получават такива крамове, за съжаление. Те зрителите всъщност би трябвало и те да са наясно. Помниш ли всички тези големи групи и Битълс се разделяха? Абба, които са велики, които също се разделиха поради несходство с характерите. Но... И те след като се изпожениха помежду си по няколко пъти, това също пречи според мен. За себе си бих искал да кажа, че преодолях всичко. В момента съм в чудесно отношение и с Ева Танека, и с Сичито, да не говорим за нея, и с формацията Тоника Севе, Ваня Костова, Милица, Ралица и така нататък. С кого си поддържаш по-близки приятелски отношения, нали? Ето аз в театъра с много колеги съм работила през годините, но си има един-двама, с които чуваме се от време на време, да си споделим добре ли си, за рождени именни дни. Да. Ако мога да те попитам така... Ама защо не? Аз поддържам творчески връзки. И с някой по-лесно си говориш, сигурно. Ами, по отношение на песните, най-добре се разбирам с Ваня, защото тя най-точно отразява моите песни. Да. Но не само с Ваня, напоследък сме много близки с Милица, с Ралица, да говорим с всички. Ами да, те са готини хора. Всеки си има своята светла страна на характера, аз за нея се хващам. Да. И ми харесва. Много често сме в една компания. Аз напоследък се станах много близък и с Сичито, първата Тоника. Да. Тя живее в Сиатъл, в Америка. Щастливо мъжена е за един прекрасен човек. И много често си говорим, въпреки голямото разстояние. И сме нещо като брат и сестра. А не ли се връща в България? Не ли се иска да... Не, тя вече дълги години е в чужбина, свитнала е с Америка. Но да, тя често се връща в България и казва, че тук става все по-хубаво. Така казва. Исках да проверя и без очила. Виждам, че си искрен. Да, но, да, да. Можем да си говорим. Имаш си деца и внуци да, вече. Да, да.
разбрах, че едното внуче пропяло. О, да, след малко, само на тебе. Ще го пусна по телефона. Да видиш колко добър пее. А ти си го записал? Да, и това него пеене така да стопли моето старческо сърце. Дядово сърце. Колко годишене, как се казва? Той е само на 4.5. Казва се, как викам, Боби. Песен не си ли замислил за Боби? Божидар се. Ами, дай Боже да продължи да пее така хубаво. В момента знае 10 мои песни. 10. Търсят цвете, празник и така, да пее ги много сладко. Даже вече занимавам компания с моето внуче. И това го правя не от някаква изстрада на старческа деменция. Просто детето си пее прекрасно. Ти като творец, да. Много вярно пее и много удовлетворено. С много голямо присъствие, това много ми харесва. Защото ако само пее, това не е достатъчно. Да. Трябва да го изживява. Трябва песента да минава през сърцето му. Мисля, че е толкова мъничък. Казва, че генетично през поколение се прехвърля. Дай Боже, дай Боже. Дарбите. Дай Боже, дай Боже, аз бих се радвал много от така, моите синове, дъщери, казвам в преносен смисъл, да остане нещичко, да остане някой, който да пее. Да се продължи да традицията. Песената традиция в нашето семейство, многолюдно. При всички положения е интересно дали ще пише песни, но това може и да видим. И да доживеем, да разберем. Писането на песни е най-лесната работа, стига да ти се отдава. Е, нищо не ми каза, нали? Сигурно и за романите същото. Същото е да, за всичко. За белетристиката. Стига да ти се отдава. Аз, понеже си пазя всички предавания с тебе, всичко, което си ми показвал, всичко, което си ми подарил, искам... Сега може би ще те изненадам. Едно доста старо предаване тогава ми беше дал изяви на 5-те сезона. Да. Доста по-млади още учеха. Да. От първите години. Така че ще поздравя зрителите, за да видят, че когато има талант, постоянство и ти си не само творец, ти си и педагог, доколкото разбирам, за да... Ами трябва някой да ги обгрижва. Е, каквото и да кажем, всичко трябва да минава през сърцето. Не минава ли през сърцето, това си е работа, и скандалите ли, господин Диамов? Ами понякога и те, да. Скандалите са също част от общуването, защото много често тъкмо чрез скандалите, али скандал е грозна дума, но чрез тези припирни се ражда истината. Нали? Зависи от скандала. Да, както ако се казва, добрата къвга е султа на земята. Да. Сега ще поздравя зрителите с едно изпълнение на твоите деца, които вече пораснаха на групата 5-те сезона от началния им период. Нали супер. Може? Yeah.
както преди малко си говорихме, аз те питах, нямаш ли си любима фотография, снимка или от любим период, да речем, ученически или любовен? Ти казваш, всички мои фотографии са прекрасни и са моите деца. Да, така е. С песните как? Същото. И все пак, не можеш да нямаш нещо малко по-любимо? Моите любими песни понякога не вижда бял свят. Много интересно. И защо? Тогава, когато не очаквам, пък някоя друга песен, хората я запяват и става популярна. Понякога така се получава. Аз обичам всички си песни, разбира се. Тези, които оцеляха през годините, тези, които са вече на повече от 35 години, въпреки всичко, често ги слушам по радио и по телевизия, често слушам да се пеят по разни заведения. Тези песни са особени песни, значи те са хубави песни, защото са издържали изпита на времето. А никой не е пожелал твоя песен да бъде в някой учебник, примерно в музикалното училище? Напротив. Къде? Напротив, поне едно 10-15 мои песни са в учебници по пеене. От първи до 8 клас. Кои, например? О, приятели, най-много искат. Празник, край пътеката на утрента. Така. Да. Здравей, как си, приятелко? Мария. Една песен имам, Коледна, след малко ще поговорим и за моите коледни да, пристрастия. Да, лятото се говори за Коледа, разбира да, се. Да, да. Но... Една песен, която се казва пак е Коледа. Изобщо, аз скоро дадох песента Усмих на ден, в изпълнение на Дани Огнянов, която също влиза в учебник по пеене. Не, напротив, много на песни, много мои песни влизат в учебник по пеене. Това много ме радва. А в компания или където и да сме, аз много се вълнувам и се гордея, че сме приятели, защото забелязвам винаги всички българи, няма значение да. Какво образование, каква среда, дори и тези, които да речем, може би харесват поп-фолка, много ми става приятно и веднага питат, искаме бургаски вечери. Да. Абсолютно особено хората, които имат нещо общо с морето, това е емблематична песен. Здравей, как си, приятелко? Задължително. Да. Приятели? Да. Аз имам някои песни с Тони Димитрова, които станаха много популярни. Ама за Тони за винаги... За кой ли път тази песен станаха много популярна? Няколко дуета направих на Тони с Владимир Горанов. Да. Сезони, Още те обичам и така нататък. Още те обичам е фантастично. Да. Така че тези дуети също са доста обичани и пяти. А с Ваня кои са ти любими песни? О, Ваня ми изпява много хубави песни, аз съм безкрайно благодарен. Най-милата, най-любимата. Най-милата, да, мога. Тук вече мога да кажа. Искам нещо да ти кажа. Спъват ме листата, по които вървя. Така нататък. Наистина е за сърцето, като че да те хваща, както ти казваш. Да. Аз имам една нова песен, която изпълнаха двете в дует. Тони Димитрова и Ваня Костова. Да, тя се казва Време е за чаша вино. Много бих се радвал, ако тази песен има успех. И както е казано в текста, изпия ти... много вино тази песен. Пожелавам ти го от все сърце. Аз като твоя поклонничка и поклонничката на чашите вино... Време е мога за ли... чаша вино, старо вино, старо вино. Старо вино. А може ли, ти понеже често в предаване си ми казал, че ми разрешаваш да изпълняваме твоя песен, да. Може ли ние с Жоро двамата да изпеем? Малко в ролята на приятелка ще ми бъде той, но... Винаги, да? Разбира се. Благодаря ти. Няма нищо по-прекрасно за един автор, някой да му каже, може ли да изпее твоя песен? Разбира се, да. Че може. Няма какво да ме питате хора, пейте без никаква задръжка, не само моите песни, нека тези песни са български, нека тези песни са чисти, откровени, готини песни. Защото казано е, че този, който пее зло, не мисли. Това не винаги е вярно. Който слуша да го мисли. Да, не винаги е вярно, обаче е прекрасно, защото наистина, когато човек пее, той е благосположен, той обича. Да, това е целият свят обича, прекрасна емоция. Да, да. Не мога аз и теб да не изненадам. Някъде някога с теб сме пели заедни, понеже да, заговорихме, че здравей, помня. Как си, приятелко, навсякъде. Има и в учебницата, и в моите архиви я има, но най-важното, аз пея с Стефан Диомов. Yes. От това по-голяма гордост няма. И аз пея с Росел. Да, стари кадри малко, но от сърце да се усмихнем заедно. Здравей, Роси,
как си, приятелко? Как добре ли я караш? Още ли вятъра гониш към някой бях? Здравей, карам я някак си. Даже страхотно я карам. Животът ми, вятъра мелница, миг подир ми, дните троши. Налей ми чаша старо вино, стари мой приятелю. Махни с ръка и дай нататък, злото забрави. Нали актьори сме в театър, театър ту добър, ту малко лош. Нали на струна е душата всяка нощ. Нали актьори сме в театър, театър ту добър, ту малко лош. Нали на струна е душата всяка нощ. Здравей, Роси, как си, приятелко? Гордон. Как добре ли я караш? Не се оплаквам. Още ли виждаш в съня си своя край? Пловдив. Здравей, карам я някак си. Даже страхотно я карам. Пресичам чужди площади и търся вас, търся вас. Дали така стоят нещата, стари мой приятелю? Махни с ръка и дай нататък, злото забрави. Щом тази нощ е толкова снежна, нежен и добър, ще деня, за да поемем две посоки своя път. Щом тази нощ е толкова снежна, нежен и добър, ще деня, за да поемем две посоки своя път. Своя път. Говорим си с теб точно на брега на морето. Ето, шуми. Много красиво. Да. Имате късмет, защото днес морето е усмихнато. Да, септември е това си ромашко лято. Не знаете, обаче аз работих цели 20 години в летен театър на град Бургас. И моят офис беше точно срещу морето. Ага. И всяка сутрин имах удоволствието да кажа на морето добър ден. За морето мога да кажа, че всеки път различно, никога не се повтаря морето. И винаги благонамерено. А ходиш ли на плаж някога? Защото бургазлии, защото хората... Не. Ето. Нямам време. Защо всички, които са отраснали на морето, казвам, ние отиваме на плаж и смятат, нямам. За съжаление, че глупаво да се печеш като тостър на пясъка? Ами трудна работа се е това. Това не е глупо, това е много трудно. Да се печеш на това ярко слънце, това е... С един приятел-психиатър си говорихме за депресии, за настроение. Да. Той ни е много близък приятел. Доктор Веско, и той казва, повярвай ми, наистина слънцето зарежда с положителна емоция. Всички мрачни настроения. Достатъчно е половин час да отидете на брега на морето, на пясък или в планината, да поемете слънчевите лъчи и те лекуват. Така че ти ги получаваш по алеите на разходка с приятели. Както каза Христо Фотев, морето е най-великото събитие на този свят. Морето.
Не съм го цитирала. Да. Аз, нали знаеш като жени, колко си хубава, Господи, колко си хубава, ние все това рецитираме и цитираме. Да. Морето е най-голямото събитие. Да, най-великото да, събитие. Да, да, да. Най-великото събитие. Красиво. А Недялка Родонов има една прекрасна песен. Морето. Момчето, което говори с морето. Да, Панайата изпълнява. Да, Панайата. Да, морето е голям приятел. И все пак, такъв юбилей, 70 години, почувства ли се малко тъжен? Малко тъжен, да. Юбилейният ми концерт беше в Летния театър на Бургас, после във Варна, после в Стара Загора, после в София, в зала едно и така нататък. Претъпкано навсякъде. Да. Навсякъде плачех. Просто аз плачех, което е крайно непрофесионално, особено в Бургас, като ми текнаха ни сълзи. И не мога да си кажа приказката. Може би емоцията от публиката, не точно. Не знаем рождения ден. После ми беше много ято на себе си, защото наистина това е недопустимо. Емоцията се. Обаче ми се случи. Случи ми се. Само видях едно признание. Видях, че моят труд през годините не е отишъл направо. Аз много обичам Чарли Чаплин. И непрекъснато търся в YouTube. Момента, в който той се явява пред Американската филмова академия, когато му връчват Оскар да. За цялостно творчество. Големият Чарли Чаплин плаче като дете. Той също не е успял да задържи емоцията си. Да, но наистина може би, много признанията и него. Не са измерили къде Чаплин, къде аз, но емоцията е най-съща. Ти виждаш хора, които са се справили на крака и ти аплодират. Тези хора ти казват, абе Стефане, въпреки твоите грешки, безчетни, въпреки твоите глупости, които сътвори в живота си, все пак си остава няколко песни, тези песни са хубави песни, ние ги пеем. Няколко. Добре ли, така да се кажа. Скромен си. Да, и Стефане, има защо да се артистира, защо да пишеш песни. Това признание е нещо, което преминава през телото ти като електрически ток. Да. И сълзите бликват. Колкото се опиташ да се въздържиш, ти не успяваш. Аз от един концерт на другия си казах, няма да плача, защото е безумно тъпо да плачеш. Хората ти чакат да кажеш нещо умно, нещо хубаво за тях, за песните, а ти почеш да ревеш като мадай. Ти сега да не мислиш, че ние и зрителите разбират за какво говориш. На нас няма да ни се случи. Такава признателност, такава чест и слава. И все пак не е ставало дума до сега, поне в нашите разговори с тебе. Кога за пръв път осъзна, че те харесват и че си горе-долу популярен. Помниш ли? Популярен. Но като когато човек... Когато спечелих милване на годината, коя с година? Приятели, годината 82-а, тогава имаше конкурс милване на годината. Да. И аз съм седнал с група приятели и мислех си, леле, дано да вляза в петицата или в шестицата, нали? Започна класация, тогава беше с вдигане. Да. И изведнъж за моята песен се вдигнаха много високи оценки. Песента ми получи невероятно висок бал. И стана мелодия на годината. Приятели, те се скитаха в полето, винаги два. Да. И тогава разбрах, че мога да пиша песен. И че се струва да пиша песен. Ти винаги си знаел, че можеш, но че и се харесва, понякога, че усещаш хората понякога, какво. Понякога нещата около мен са толкова отчаяващи. Понякога решавам да не пиша повече. Има такива случаи, когато се проявява неуважение към мен. Да. Разбира се, че има такива. В живота на един артист нещата не са само розови, бели да. Розови. Не. И аплодисмени. Има много разочарования, има много празни зали, има неуважение, има препятствия, които трябва да преодолееш. Но аз си мислех, че душата го иска. Ставаш, сядаш и почваш да пишеш и мелодията ти звучи. Не. Ние артистите не сме толкова свикнати, колкото изглеждаме. Имаме проблеми, не малки, но колкото повече това по-малко се личи, толкова си по-голям артист. Когато имаш проблем, звъни ми по телефона, ще ти разкажа някой вид, ще те разсмея, моля ти се. Аз не мога да повярвам, че ти имаш тежки мигове. Ама разбира се, че има всеки човек. Освен, разбира се, ако някакви драматични моменти. Всеки човек има драми, има проблеми. А най-големите приятели, които имаш, между творци ли са? Имаш ли приятели? Ти си морско чедо. Рибари, такива, които се събират, или хора, които нямат нищо общо с това. Има много приятели в отсреща. Тук се вижда рибарското селище на град Бургас, от друга страна на залива. Там има много приятели, събираме се, пеем мои и не мои песни, се прекараме страхотно на хубава рибка.
Има много приятели професионалисти. Сега ми обещай, независимо поне до една година, до няколко месеца, хайде да се съберем един път да дойдем ние в това рибарско селище. Сега след това интервю... Знаеш колко малко... Не. Днес не мога. Знаеш колко добре, малко ями друг ще тия, обаче ще ги заснемем. Ето, те са чудо. В сърцата на компанията. Най-искрените и най-долепните хора на света са рибарите. А много ли лъжат? Ще ми разкажат ли? Те лъжат толкова красиво. Те лъжат само за размера на рибата, която плащат. Да, това ще е за... и за количеството, нали? И за количеството, да. Има два скандала, които общо взето ние, обикновените зрители, поклонници на красивата твоя музика или на хубавата българска музика, нека така да се изразя, не ги разбираме. Ето, единия ми въпрос е във връзка с Златния Орфей, с който сме отраснали като деца. Ти каза, че като мелодия на годината, тогава си почувствал славата за пръв път. Как си обясняваш, че не можа да се възроди този фестивал? Уж много се говореше и почти очаквахме продължение. Веднъж се говореше, че на морето някъде трябва да има продължение. Веднъж дори за Пловдив, за Летния театър се коментираше. Имаш ли представа? Чул ли си нещо? Или твоето мнение? За съжаление, този конкурс, който аз много обичах, се срути. Да, той изчезна. Тотално. Причините за неговото изчезване могат да се търсят в много посоки, но обаче главното е липса на средства. Преди години държавата заставаше зад този конкурс. Сега държавата е абдикирала от културата. Да, имаше и световна културата. Слава, световни да, звезди. Дали е заслужено или не заслужено, държавата тук, на Златен Трофей, няма. Няма откъде да дадат тези огромни пари, които някога се даваха. А може би не се търсят достатъчно, сигурно има хора, които са готови да подкрепят, както подкрепят футбола, да речем, Роси, или не вярваш? Не мога да ти отговоря на този въпрос. Знам, че големият проблем е финансов. Беше финансов. Да. Другият проблем вече е организационен, тъй като Златният Орфей се проведеше в прекрасният Летен театър на Слънчев, който вече не съществува. Не съществува, да. И той беше превърнат в грандиозен хотел. Разбирам. Така че, къде да се провежда този конкурс? Той няма къде. За Бургас и морето би трябвало да си наясно повече. Сега, за Бургас и морето община Бургас стои здраво за този конкурс. Той не е ефтен. Колко години се провежда? 33-то издание беше тази година. А което ти... е много. Помниш ли си наградите от този конкурс? Ами аз имам спечелени 5 награди. И вече не смея да помисля да участвам, защото ще ме обвинят в нескромност. Нарцисизъм, може да, би. Да, нарцисизъм и нескромност. А макар, че аз на този конкурс винаги съм го обичал, много съм помагал. Бях директор на конкурса дълго време. Този конкурс, колкото и някои хора да не го харесват, препълва залата всяка година. Летният театър се пука по шевовете. Тази година няколко дни продавахме правостоящи. Има да, интерес. Да, но по-рано като че ли не се говореше за скандали или аз толкова не съм се интересувала? Ами това е интересен въпрос, който задаваш. Напоследък няма скандали. А сега ли от колко няма време скандали. Няма и кога бяха най? Значи от 3 години насам журито, по мое предложение, вече не се съвещава в стаичка някаква, нали? На тъмно, как казвам в кавички, а пред всички се вдигат оценките и всеки зрител може да види кой от журито как е гласувал. Кой кого харесва, кой кого предпочита. Всичко е наяви, на минутата, на часа, в реално време. И така изведнъж спекулациите, защото винаги скандалите са били спекулативни, да. Изведнъж секнаха, защото няма за кого да се хванеш. Пред очите ти е гласуването, няма тъмна стаичка, няма сега за този пък зонта, защото всеки гласува различно. Е, поздравявам те за тази идея. Да. И не се страхува журито, защото след това, нали не, знаеш, феновете, както на мач съдията, понякога могат и да го бият. Да, и всички, които анатемосваха този конкурс, обвиняваха го в какво ли не още. Така, да не споменавам различните скандали, те са смехотворни. Тези хора, които правят конкурса, един месец, два месеца работят къртовски и я заслужават по-голямо уважение. Тези, които дойдат тук, нека да се усмихват повече, нека да кажат едно благодаря като свърши, нищо, че не са наградени, а не да се обърнат гръба и да се отидат без да кажат едно мъничко благодаря за това, че тяхната песен не е класирана. Артист. Ами не може от всичко 12 песни, 12 да бъдат наградени. Колкото по-голям артист си, по-обичив, може би, по-капризен, има и прекрасни участници, да, които идват тук всяка година, които са много усмихнати, на които благодаря. Има и такива, които са като тъмни облаци, но аз прощавам на всички. Нека да идват
нека да се възползват от това благоразположение на община Бургас да прави този конкурс, защото тя не е задължена да го прави. Да. Тя го прави обаче. Харчески много средства за това да има нови песни, да се пеят тези песни и да бъдат доволни и организаторите, и изпълнителите, и публиката. Сега е момента вече да си поговорим и за Коледа. Коледа. Коледа е най-светлия, чистия момент. Всички ставаме деца, прощаваме си като че ли. Какво ти готвиш тази Коледа? Ами, поначало от много години назам, аз на Коледа се проявявам с коледен концерт. Правил съм няколко концерта в залата на НДК, във Варна съм правил концерти в Пловдив. Сега тази година ще направя по поръчка на община Бургас коледен концерт, който ще се нарича 12 коледни картички. Преди 7 години направих подобен концерт, който имаше голям успех. Сега ще направя 12 коледни картички втора част. В смисъл 12 коледни песни може би ще бъдат? Точно така. Те са 12 коледни песни, които, нали знаеш, като се отвори картичката, започва да пее. Аха, това от тези са 12 музикални коледни картички, които ще запеят. Да. Писах, да ти се похваля, кажи? 12 нови коледни песни. Пиша ги вече цяла година, от януари до сега. Абсолютно има нови за този концерт. Да, чисто нови песни. Ще бъде и издаден диск. Аз ще подаря един от на всяка цена, Стефане. Години. А това, което е интересно, че най-много коледни песни написах през юли и през август, когато температурата навънка беше 38 градуса. Да, защото мечтаеш. За това? Човек лято мечтае за снежец, а пък по време на снежеца мечтае за лято. Така устроен човек. Никога не е доволен. Да. А има ли връзка твоята любов към Коледа с голямата ти мечта следващото пътешествие да бъде на сняг и лед? Не, просто за мен коледните концерти са много вдъхновени концерти, много чисти, много емоционални концерти. Хората очакват Коледа с нетърпение. Коледа е едно пречистване. А някога като по-малки внуци и деца, привличало ли се вкъщи в домашна обстановка и ти като дядо Коледа да завзеш подарък? Да, ама аз всяка година съм дядо Коледа. Къде е вкъщи? Имам си костюм. Имам си костюм, имам си страхотна брада. Е, никой не може да познаят. Да, аз си приправям гласа, но те понеже пак ще ме познаят, а аз се правя, че съм охрипял. Така. И говоря така, здравейте деца. Добър вечер на всички, това далече от Лапландия. И те ме гледат, обаче започнаха напоследък да се отнасят със съмнение към този дядо Коледа, който винаги, всяка година, точно на Коледа прегръква. Аз се извинявам с това, че съм посетил много деца. И след това отново, като миналата година, гласа ми е прегръхнал. Въпреки всичко, те ме гледат вече с подозрение. И казват, айде бе, дядо Коледа. Миналата година беше прегръхнал, по-миналата прегръхнал. Е, кажи от годините вече, с годините и гласа да, си отиде. Да, но ги лъжа успешно. А ходиш на други места? На, само на моите внучета, които са 4 на брой, и на разни от моят род внучета, които са не малко. Така че хубав ми се събира цяла работна седмица, като дадо ход. Да. Последно за фьордите, за белите нощи, които искаш да посетиш. Да, искам да отида там. Аз искам много да направя филм за Абба. Много обичам Абба. Благородно завиждам на дарбата на Бени Андершън да пише толкова неземно красиви песни. Да. Аз намирам Абба за едно чудо, за едно световно чудо. И понеже в моите изложения всякъде отразявам чудесата на света, защо пък да ни добавя и чудото Абба, тяхната история. Стефане, нека така да си завърша предаването с мечти. Защото чудесно. Ти си невероятен. Пожелавам на твоите връзници, даже на много-много-много по-младите, да мечтаят и да бъдат като големи деца, като Стефан Дионов. О, много ти всеки ден да се учудват, да нямат спирка, да нямат умора, да творят, да обичат и да се усмихват. Това беше за днешния уикенд. Надявам се, че ви беше не само интересно, а отново и отново се влюбихте в Стефан Диомов, в неговата музика и в таланта му. Очаквайте ми и следващият уикенд. Обещавам интересни личности, прекрасни предавания, защото аз съм Роси Русева и наистина ви обичам.